бе всички. Така. Да. Така. Айде. Супер е това. Айде, Коледа. Здрасти. Я да видим къщичката на Исус Христос. Геро, сам нашата къща са. Гери, ми подарък за теб. Едно много скъпо колие. Гери? Чакай малко, дай го на сложен ланец на... Това е дар от мен. Чакай да правим тук да снимаме как градят къщичката. Боята донесна. Боята е накрая първо за маската, тухличе. Тук много правят неща. Правенето на къщичката върви добре. До 2 дни е готова. И така. Всичко е ръчна изработка.